тук е моят приятел и сме в село Трикорфун. Имаме едно момченце тук, да видим как се казва. Здравей, момченце. Аз съм Иван Газаля. Откъде си? Аз съм от Бургас, ама живея в Летница. На колко сте години? Аз съм много голям. Аз съм на 3 годинки. Какво ще изпееш? Ще ви шпея милионерче. Добре, хайде. Милионерче, не се води главати. Давай, още по-дълбоко, нямаш пари. Имам пари. Не се залева, аз съм паралия. Не се води главати. Айде бе, отворка, айде. Айде, Тони, Мони, айде. Как беше? Баба, как беше? Айде, брава! Айде, брава! Не знам, мога ли да се друга? Да. Мога ли да играе и кучак? Може. Това е! Чакай, що се стя западна? Коя да спея? Коя искаш? Не знам. Ти ми сети ли бие? Айде, сетя, кумения косетка, състрек, сала косетка, рука ти, Стефане парата, сърцам бази, пата лопата, думчачо, дуmu magari, съсват, мари макари, виното се, виното ламини, съда, панико маслили. Йопования да канулава, края на живота да канупонява. Йопования да канулава, края на живота да канупонява. Ай, моноле, ой, що се бори, вълайся мя. Една сега се посвени, моля. Добре. Ай. Отива на море, не ми се бе. Ама аз се кача на БМВ, не знам какво не бе. Браво! Имаме победител в Папна! Иван Газара! Да продава гащи на пазара. Вибратор на Ана и на Бися Дебелия Тигана. Победили! Докторе! Дали кубос? Доктore, мътия ми рак, жестия ми рак. Мама! Нещо ново. Да ми свирим. Ай, ти спей. Чакай, ще се забавя. Как беше, ма? Исус. Gel neyse popuna. Jack Darude, Jack Darude, Jack Darude. Bırakmayın da kızı, şotu baktımız. Kardeşim? Da. Beni baba adıla kukutu, çerimoşa su. Fatıma riku papuç, şiku sparji nuç. Да ви спели на приказка. Ай, дай, брата, дай, че ми си на ръката. Бял матуза... Чакай, ще добре. Имаше една матуза... Очи ми са пикайма. Имаше една матуза с един бункяш. Те живееха в батурата. Ей? Юнкяша отидел на риба и нямаше риба. Мамонче, къде си бе рибата, момче? И изтлъчи едно сирене в газа и всички риби идваха при него. Мамали, ма наистина ли бе? Искам да кажа истина. И после той се прибрала и матусата прави от добляк. И после? И после добляка... Иван Газара падна от таварата. После... Добре. Дене, айде, толико имам докла кирпич, айде. И тъне крач. И тъне глава. И тъне глава. И добляка прави пляк. И тя отиди и залезна в пизата й. И момчето дойде и да прави на чеке. И пла! И после нямаше да пикаеца. И газа сам пикаека. И свърши нашата приказка. Това български много трудно е, мол.
Иван, бро, мама, защото ме е страх за малко за напусната. Хайде, чакай. Ай, алян толика имам да котипич. Ще ме си чува. Бращи се мънчи.